Видяхте ли той? Какво мислиш, Док? Соколът е умрял. Вечният закон! А ти пък кой си? Викат ми Ранго. Кой е той? Това е Ранго. Май си търсиш белята с него. Така ли? Сега ще оправим това. Да, готово. Вижте, мистер Ранго, хората трябва да вярват в нещо. Вземете я. Това е съдба. Нали ще ни спасиш, Ранго? Разчитай, амига. През март в кината. Шерифе, имаме проблем. Този град е мой. Взеха всичко, дет имахме. Чудите се в какво да вярвате. Вярвайте в ей този знак. Докато виси там, има надежда. Внимавайте, не поглеждайте надолу. Приключението носи ново име. Добре, момчета, давам ви последен шанс да размислите. Стреляй пръв. Ранго. Не се бойте, имам план. Отворете вратата! Добре, план бе. Скоро в кината.